Допълнителна причина, защо не се плашаме, защото нямам никакви симптоми. Може доколко имам нещо или пък доколко съм някоя ризична категория, какво ще се издвоени ти, може би тогаш би имал някой минимален страх. Иначе в момента нямам никакъв страх. Дали вие... Се плашам да, за моите родители, но... Се плашам за моите родители, но от моя страна бяха очитувани мерките, значи и на дистанция съм разговарял, контакт минимален имам.